Докато процесът продължава в тежкия наказателен съд в Денизли, мнението на двама от членовете на съда е в полза на смъртното наказание. Въпреки това, президентът Али Розабе е на мнение за оправдаване. Точно когато се приближаваха към окончателното решение, се случва неочакван инцидент. Членът на съда, който обмисляше смъртното наказание, внезапно се разболява и на негово място е назначена съдия Хезна Шенар. С това развитие абсолютната смъртна присъда ще се превърне в оправдаване. Когато бяхме в гимназията, гледахме от училищния двор и видяхме, че полицията е обградила джамията там. Имаше полиция, жандармерия и полицейски служители. Те водят това малко към правителството. Виждаме от разстояние около 50 или 60 метра от училищния двор. По това време току-що бях преминал във втори курс на гимназията, така че не ни взеха тогава, защото не бяхме толкова заинтересовани. Понякога посещавахме. Взеха тези тясно свързани с това нещо, като Мехмед Файзе Ефенди, Хаджи Емин Ефенди и други. Те също свидетелстваха в процеса. Техните показания бяха взети. Всъщност те също не бяха осъдени. Всички бяха оправдани в Денизли. Те издадоха колективно оправдателно решение. Апелативният съд също потвърди оправдателното решение в Денизли. Съдът в Денизли отбелязва много критичен период по отношение на живота на Бедиуззаман и служението на Рисале Нур. Това се случва при условията на 1943-44 година. От тази гледна точка е критично, неочаквано. В смисъл, че тези, които го отнесоха до съда и правителствените сили зад тях, не очакваха един от съдиите от тежкия наказателен съд. Един от съдиите, които са съдени в тежкия наказателен съд в Денизли, е жена госпожа Хезна. Съдът неочаквано решава за оправдаването на Бедиуззаман в съда в Денизли. Това е много критичен праг, следователно. Имам предвид по отношение на службата на Рисале Нур и разпространението на колекцията Рисале Нур в Анадола.